по волята на незабавния цар-освободител, великият братски руски народ, подпомогнат от добрите ни съседи, поданиците на Негово Величество, румънския крал и от юначните българи, на 19 февруари 1878 година се сломиха робските вериги, що през векове сковаваха България. Някога тъй велика и славна. От тогава до днес, цели 30 години българския народ, непоколебимо верен към памета на народните дейци за своята свобода и въодъжеляван от техните завети, неуморно работи за уреждането на хубавата си земя и създаде от нея под мое ръководство и онова на обозе почившия княз Александър държава, достойна да бъде равноправен член в семейството на цивилизованите народи. Винаги миролюбив, моят народ днес купнее за културен и икономически напредък. В това отношение нищо не бива да спъва България. Нищо не трябва да пречи за преуспяването ѝ. Такова е желанието на народа ни, такава е неговата воля. Да бъде според както той иска. Въодушевено това свето дело и за да отговоря на държавните нужди и народните желания, с благословението на Всевишния, прогласявам Съединената на 6 септември 1885 година България за независимо българско царство и заедно с народа си дълбоко вярвам, че този ми акт ще намери одобрението на великите сили и съчувствието на целият просветен свят. Да живее свободна и независима България! Да живее българският народ!
Слово за празника ще поднесе областният управител на област Враца, госпожа Малина Николова. Уважаеми госпожи и господа народни представители, уважаеми господин Каменов, кмет на община Враца, уважаеми госпожи и господа кметове на общини и кметства, уважаеми господин Антов, председател на Общински съвет Враца, уважаеми госпожи и господа общински съветници, уважаеми свещенослужители от Врачанска митрополия, уважаеми господа офицери, сержанти и войници, скъпи ученици, граждани и гости на област Враца, с обявяването на независимостта на България се изкачва последното стъпало по трудния път към утвърждаване на българите като нация, която има светла история и култура. Но истински значимото, което идва на 22 септември 1908 година, е всичко онова, за което се бори и живее и страдалият български народ – свободата. Свободата, която дава смисъл на всяко човешко съществуване и безспорно оправдава акта на независимостта. Основан на европейските ценности, манифестът прокламира една независима държава, която за кратко време изгражда държавните си институции, развива икономическите и културните си взаимоотношения, намира заслуженото си място сред големите и силни балкански държави. Независимостта на България не е само на 22 септември. Тя е олицетворение на всеки миг в будната ни историческа памет от днес. Тя съхранява родолюбието, саможертвата и идеалите на националните ни герои, паднали за свободата на България. Вече 111 години независимостта ни дава самочувствието като българи, защото това е историческо събитие, което постигаме с национално единство. Истинският исторически урок, който трябва да помним и да предадем на идните поколения, звучи тук, на този площад, с присъствието на най-свободолюбивата и независима историческа личност Христо Ботев, и гласи, че успяваме единствено в мъдростта да имаме обща кауза и смелост да я отстояваме. Това е и заветът на нашите първи държавници – да бъдем единни, почтенни и достойни в мислите и делата си. Независимостта е свобода и привилегия, отговорност и задължение – символ на държавното начало. Нека съхраним своята богата култура и история, която всеки от нас носи в себе си, и да предадем на съвременното българско общество идеалите и ценностите, родолюбие и национално самочувствие. Честит празник! Признателност и преклонение пред подвига и героизма на падналите за свободата и независимостта на България, венци и цветя поднасят. Кметът на община Враца Калин Каменов. Инженер Петя Аврамова, министър на регионалното развитие и благоустройството. Врачански митрополит Григорий,
евродепутатът от Европейската народна партия Александър Йорданов. Народните представители от парламентарната група на политическа партия ГЕРБ Красен Кръстев и Станислав Попов. Народните представители от парламентарната група на БСП за България Николай Иванов и Анастас Попдимитров. Народният представител от парламентарната група Обединени патриоти Красимир Богданов. Областният управител на област Враца Малина Николова. Председателят и общинските съветници в Общински съвет Враца. Групата на общинските съветници от ВМРО. Политическа партия ГЕРБ Враца. Областен съвет на БСП Враца. Областен съвет на ДПС Враца. Политическа партия Съюз на демократичните сили Враца. Обединение Демократична България Враца. Кметът на община Козлодуй Маринела Николова. Кметът на община Мизия Виолин Крушовенски. Военно формирование 54990 Враца. Областна дирекция на МВР Враца. Заместник-председателят на Общински съвет Враца Владислава Лакова. Регионално управление на образованието Враца. Регионален исторически музей Враца. Регионална библиотека Христо Ботев Враца. Регионална здравна инспекция Враца. Народно читалище развитие Враца. Филиал професор Иван Митев Враца към Медицински университет София. Великотърновски университет филиал Враца. Звено Център младежки дейности Враца. Профилирана природо-математическа гимназия академик Иван Ценов Враца. Профилирана езикова гимназия Йоан Екзарх Враца. Средно училище Христо Ботев Враца. Средно училище Никола Войводов Враца. Средно училище Козма Тричков Враца. Спортно училище Свети Климент Охридски Враца. Средно училище Отец Паисий Враца. Средно училище Васил Кънчов Враца. Професионална техническа гимназия Никола Йонков Вапцаров Враца. Професионална гимназия по търговия и ресторантьорство. Основно училище Свети Свети Кирил и Методий Враца. Основно училище Васил Левски Враца. Обединено училище Свети Свети Кирил и Методий Девене. Начално училище Иван Вазов Враца. Начално училище Иванчо Младенов Враца. Начално училище Софроний Врачански Враца. Детска градина Европейчета Враца. Общественици, граждани и гости на Враца. Thank you.
Честит ден на независимостта на България! Честит празник, Враца!